Гала, здравей! След малко пристигам при теб, за да разкажа за емоциите си в къщата. Чакаме Никита съвсем след малко е при мен. Сега обаче продължаваме с Фермер търси жена. Петък е първият епизод от 9.30. От 9.30. Да. Какво още имаш като въпроси в тази анкета? Има още един въпрос. Възможна ли е любовта от пръв поглед? И всичките ни зрители почти са отговорили, че тя е възможна. Явно нашите зрители са палави. Влюбчиви, да. И са влюбчиви. Само искам да кажа на тези сега, които ни гледат, че от днес ще имаме и друг въпрос. Кои са петимата фермери, които ще продължат напред в предаването? Можете да започнете да предполагате, тъй като това ще ви донесе шанса да си спечелите награда Романтичен уикенд. Така че аз мога да предположа след пилотния епизод визитките, които се въртяха. Май една от най-гледаните в V-Box беше на този с мотоциклетизма, момчето. Как се казва? Една от най-гледаните визитки май беше негова. Да, мисля, че тя беше най-гледаната, но пък доколкото аз виждам от коментарите им, някои от жените казват, че предпочитат по-възрастните мъже. Тоест, ами там имаше с, може би, повече сигурност излъчват. Милен беше от Троян. Да, той не, ли беше? Милен е от Кюстендилско, той беше бивши. Така ли беше, да. А Камен е от Троян. Да. Така че може и към тях да са се обърнали. Нека отговарят все едно, някой ще спечели романтичен уикенд в петък, точно преди старта на Фермер търси жена. Диди, ще си говорим с теб и тези дни, има интересни неща. Сега обаче те оставям, защото ще посрещне на кафе Никита, победителя в Big Brother 2015, веднага след като видим визитката, с която влезе в къщата. Аз съм Никита Джонсън, на 38 години и от 20 години живея в Швеция. Имам собствен бизнес, имам тато студио и ресторант. На 18 години, както много мои сънародници, аз успях да се спася в чужбина. Заминах при родителите ми, които живееха в Швеция. Там завърших висшето си образование. Запознах се с едно много добро момче, което стана баща на сина ми. Но в един момент се оказа, че аз не го обичам. Не можех да си представя да съм в клишето на идеалната съпруга, в идеалния дом. Винаги съм била различна. Никога не съм искала да следвам средния път. За мен няма златен стандарт. Аз съм бунтар. Не съм от хората, които се подчиняват, следват правила. Не търся път, правя своя път сама. Хората виждат в мен силен характер. Те виждат в мен един идол. Много пъти са ми казвали и аз искам да стана като теб. Искам да бъда майка като теб, жена като теб. Това е Никита. Аз съм момичето статусите. За мен татусите са моя живот. Да се татуираш наистина означава да прежалиш кожата си, да можеш да покажеш твоите емоции, твоето сърце да бъде изписано върху твоето тяло. Просто да станеш прозрачна. Много хора се шокират, разбира се. На Витушка последния път, като се разхождахме, хората се кръстеха. Не знам защо, дори не ме интересуваше дали им харесва или не. Аз се чувствам свободна да бъда себе си. Научих, че за да си щастлив, това е избор. Щастлива съм и то много. Обичана съм и обичам. Човека до мен се казва Борислав Борисов, който най-вероятно познавате от къщата на Big Brother. Тази връзка не ми дава, тя по-скоро ме кара да бъда. Тя ме кара да се чувствам жива. Тази връзка е моя живот. Знам, че рискувам много физики в играта. Всеки един от нас ще бъде обърнат с хастара навън. Аз имам тайни, които пазя и до ден днешен, но мен не ме е страх. Аз съм готова да се разкрия. Приятно ми е да посрещна на кафе победителя в Big Brother 2015 Никита Джонсън.
Никита, добре дошла, честита да ти е победата. За мен е чест да бъда при теб. Благодаря ти. Това са Зейнеп, Антон Стефанов. Добър ден. Те ще те обърнат днес хастара навън. Днес сме в ограничен състав, така че си пощадена си. Абе, има само един лош тук днес в студиото. Той да се почнахме. Това са хората, с които през целия сезон коментираме. И още хора има. Днес те са заедно с мен, с които коментираме участниците, това, което ти се случваше на теб, на всички, които бяхте в къщата. И след това заедно си говорим с излезли от къщата, вече с няколко човека. Сега е почти всички всъщност. Сега е твой ред. Как си? Добре ли си вече? Добре съм. Чувствам се прекрасно. Получавам много подкрепа от всички мои близки хора и от непознати също така. И ти получи факта, което... че стана победител в, да, в формата, да. Което означава, че нямаше ли представа, че това ще се случи? Защото ти си умна жена и предполагам, че тъй като няколко пъти излиза на номинации, няколко пъти беше спасявана, може би вече си имала представа, че си харесвана, дори преди да останете само с Кирил съвсем на финал. Наистина нямах представа, Гала. Аз не съм стратег по принцип. Много съм емоционална и всичко, което се случваше вътре, го изживявах там тогава. Не съм имала време дори да обмислям. Мислех си, че дори хората не са ме забелязали, затова не са гласували аз да излезна така. Така, това беше моята... Това беше моето мислено, така ги виждахме. Абе, много трябва да благодариш на Кирил за победата си, защото ако той не беше избълвал цялата тая помия срещу тебе, просто, честно ти казвам, може би всичко ще бъде на кантар. Но той толкова не джентълменски се държа, че ти беше фаворит за всички ни тук в студиото. Ами аз се изненадвам от това, че казваш, че си много емоционална, защото ти успя така да се владееш в толкова много ситуации, в които аз бих рухнала, познавайки Зейнеп, ние си приличаме, много съм сигурна, че и тя би рухнала, освен всичко останало на самия финал. Ти, докато бяхте заедно с Кирил, се държеше, не искам да казвам мъжки, защото в тая къща по-скоро жените се държаха понякога по-мъжки, но излизайки той, чувайки, че ти си победител, чак тогава като че ли усетих какво е било напрежението ти, когато се разплака? Да, напрежението беше огромно, то беше в продължение на часове. Аз се разплаках поради много причини, от нерви, от радост, от едно отдъхване сигурно да, накрая. Да, от едно отдъхване. И дори в един момент си помислях, че може би сънувам. А помниш ли, когато чу името си, ти реагира спонтанно, разбира се, скочи, зарадва се, но след това мислите, които нахлуха, какви бяха първите неща, които започна да си мислиш? Първите неща, значи аз нямах никаква представа как сме показани навън, какво е било излъчвано и знаех, че Ники, той, даже като каза Никита, и смешка, това не си ти. Да, защото любя му номер на Ники, да. И ми трябваха 2-3 секунди да чуя, да. Че Никита, това си ти. Чувството беше великолепно. Имах чувство, че се издигнах на върха на целия свят. А какво си казахте с Киро, докато не ви даваха по телевизията и стояхте двамата, само двамата? Тя не знае кога са ги вече... давали и кога не. Не, добре, не, когато стояхте само двамата в къщата, какво си казахте? Значи, мълчахме през повече. Той каза ли, извинявай, каквото било, било? Не. Е, имаше Ники ги накара в един момент, знаеш, да си плодат ръка, да се погърнем. Ръка. Да. То беше толкова изкуствено и се видя, че не, ми е беше някакво подаване. Те двамата, когато са си казахте ли си наистина, докато си мълчахте се нещо, казахте? Не си казахме. За съжаление, Кирил беше доста арогантен дори през последния ден. Това мисля, че той изгуби контрол и мисля, че той мислеше, че това се харесва на хората да, да бъде мисля, такъв. Да, може би мислеше, че се харесва. И също така мисля, че той дори да осъзнал някъде в процеса, че е сгрешил, по-скоро не искаше да си признае. Аз искам да попитам, защото така или иначе заговорихме за вечерта от финала. След това в медиите излязоха снимки от финалното парти, на които ти беше и с много от съквартирантите, които ти бяха отявлени, нали, врагове, ако мога така да се изразя. Да. Какво се случи на партито? Дойдоха ли всъщност те да те поздравят? Примерно най-големият ти враг Цецо, въобще другите, които бяха много, много големи противници на теб. Всички, Николина, Катя, момичетата, освен момчетата. Да,
значи ние не останахме много дълго на това партия, тъй като имахме ангажименти на следващата сутрин. Момичетата, които бяха там, това бяха Николина и Силвия. Бяха много мили. Силвия ми каза, че всъщност аз знаех, че ти ще спечелиш. Николина ми каза, че много се радва, че аз съм спечелила. Тогава все още не бях гледала никой от епизодите и все още им се радвах. Това бяха моите бивши съквартиранти. Нямах абсолютно никаква представа. След това, разбира се, вследствие разбрах, че... Е, сега ще видиш някои неща при нас. Да. Сигурно и не, някой си видял, но ще ти е интересно. Аз обаче предлагам да поканим в нашата компания Боби, приятеля ти. Ние го познаваме. Не знам дали от преди теб или от след теб, но от доста време. Боби, здрасти. Много ми е приятел. Добре, добре. Нямам търпение всъщност в случая. Здрасти, Боби. Да попитам Боби как се чувства като участник, който е бил два пъти в къщата. Та жена му печели. Аз съм бил по-дълго време. Ама нали знаеш какво се говори сега, че ти си я уредил, че победата ти си я дал, че благодарение... Той не се уреди, той не се уреди нея, да. Значи при всички варианти е уредено. Когато аз загубя хората, приятели, вика, това е уредено, няма как ти да не спечелиш. Всички говориха до преди сега... да стане тя победител, че Ади е уредена. Как го уредихте това? Защото има общо с телевизията. Те приказки винаги ги има у Боби. Аз искам да те поздравя лично наистина, защото от две участия в Big Brother, това ти коствено участие е това, което в моите очи те представи в най-добра светлина. По-скоро, може би е най-запомнящо, защото... Аз всъщност гледай го, ето го кадри от неговото участие. Сигурно си гледа, разбира се, но да припомним, да припомним Боби в Big Brother. Това е времето, когато бях млад и хубав. Това е второто, нали така? Това е преди 3 години, 2 години. Второто ти участие, да. Знавайки твоята история, Боби, имам усещането, че ти нямаш типаж за жена. Едната жена, с която те свързаха в един преден сезон, Лили, е корено различна от, от Никита. Просто не мога да разбера точно какво те впечатлява. Имам участие горе-долу в 3 Big Brother-а по различни линии и всеки път има някаква жена при мен. Значи първият път беше Лили, после беше Цеца Македонката. А, верно, това съм забравила. И сега пак Никита, значи аз не съм имал едно шоу да съм си сам в шоуто и да искам да ви кажа, че Никита ни е госта и тя е победителят Big Brother. Да, не вземай минутките на Никита. Ама Боби готино се изказа, като имаше там в Skype връзката. Той всъщност направи едно брилянтно участие. Аз за това казвам, че бях много впечатлена истински и толкова приятно от теб, защото... Ама не, просто трябваше. Сигурно много мъже ще им кажа, ти го направи някакси толкова сърцата, искрено, че беше нужно за нея, знаех, че тя трябваше да чуе тия думи точно. Преди да се стигне до там, разбрах, че сте разигравали. Гледах ви в събота сутринта и разбрах, че сте разигравали много хубави ситуации, как не нападат. Защото си искал да я подготвиш за това, че ще бъде нападана. Това беше много весело, да. Значи на мен нападна особено много. Какъв? Ай, Виктор, обиждам, ако обиждам, аз се защитавам. Така ли го кажеш? Обиждам се. Аз поне моя набор от обиди не е много голям, защото не използвам почти никакви вулгарни думи. И казва ми нещо. Примерно тя мисли. Но викам ти, нямаш време там да мислиш. Викам, трябва веднага. Добре, ай пак, кажи ми нещо друго. Те цял ден ме тормози, ходим по плажа, се прибираме, носим кърпи, течен. Айде да е за последен път, само кажи ми, убеди ме още малко. Викам, не мога вече, човек нямам, вече и всичко изказах. Арсеналът ти от обиди се изчерпва. Набързо се изчерпва. Сега вече никога няма да искаш да бъдеш обиждана, защото се бе. Не обиди нито веднъж и аз много исках да кажа нещо обидно и той каза, но аз нямам този въкуп. Каза, нищо добре, кажи. Нещо. Кажи една дума, кажи нещо. Между другото, в контекста на обидите и това, което Гала каза преди малко, че и двете бихме се смачкали, се сипали, вероятно, въпреки, че съм от хората, които дълбоко вярват, че не трябва на агресията да се отвръща с агресия, независимо дали физическа или словесна, аз съм сигурна, че нямаше да се овладея. Вероятно, просто давам примери, че понякога, за съжаление, обществото, в което живееш, те превръща в същия агресатор, ако мога така да кажа. Как успя? Аз мисля, ти нито веднъж, дори влизайки във война с някой от тях, не отвърна с тяхната злоба, с тяхната агресия. Как аз успя? Мисля, че е до някъде въпрос на избор. Но и не само. Значи аз живея в едно общество, където агресията бива поставена в ъгъла. Тя никога не е основна. Тези хора, които са агресори, значи ако това беше шведския Big Brother, там щеше да има 10 от моя типаж хора и двама агресори, и те дори нямаше да имат поле за изява.
Да, като казваш това, за това ли всъщност си събра лагер още от началото, от хората, които бяха обиждани, отхвърлени, към които имаше агресия вкъща, защото това също се смяташе за някакъв вид стратегия, или айде да не казваме стратегия, тактика в момента. Виждаш това, че се случва и реши да направиш според лагер от тези хора. Това се случва съвсем натурално. Да, според мен също се случва съвсем натурално. Аз все пак осъзнавам, че съм влезла в един формат, който е игра. И първият сблъсък беше, когато играта на Крис минаха около 24 часа и да, всичките бяхме разочаровани от решението, което взе, но все пак е игра и той наистина показа друго лице, беше леко притеснен, но обидите към него летяха като стрели, те не спряха. И всъщност аз очаквах още някой да ме подкрепи и да каже, окей, но ние сме в игра, стига толкова, той понесе много... Никой не го направи. Всъщност аз наистина анализирах, изчаквах. Тоест, това не беше никаква стратегия. Не беше абсолютно никаква. Аз не съм стратег. Аз дори не знам, трябва да отворя тази дума в таковния речник да проверя какво означава. И Гала и Зенеп казва, че ти си силна, че ти си издържава на нападките. Обаче мен ме интересува друго. Кога рухна ти сама? Кога си каза, аз това не мога да го издържа? Аз мисля, че не рухнах. По-скоро... позволих си да поговоря с Big Brother в изповедалнята. Мисля, че имаше моменти, в които моите близки хора много ми липсваха и имах нужда да се огледам в тях, имах нужда да чуя какво мислят те, дали се представям добре. И всъщност това бяха единствените слаби моменти, в които аз се чувствах слаба, липсата на близките хора. Но никога Боби, според теб, кои бяха слабите им моменти? Или в момента, в които не трябваше да реагира както трябва? Значи, аз това и обясних. В тия моменти, когато се мисли за... Де факто, преди предаването се опитвах да й покажа, че тя не трябва да мисли за това. В смисъл, защото вътре ние не знаме, знаете, били сте в предаването. Това е много силен момент да почнеш да си мислиш за близките, да си представяш разни неща, които могат да се случи отвънка. Аз за това най-много и говорих, че това е де-факто най-трудното в това предаване, да превъзмогне този момент и да си мисли само хубави неща за нас, как я гледаме, я подкрепяме. И я уверих, че каквото и да се случи с нея, както и да се представи, че ще я чакам отвънка и всичко ще наред, се погрижа за останалото. Сега ще видим твоята война, която поведе, до какво всъщност доведе още от началото. И после ще ми кажеш, защо веднага каза, аз обявявам война. Защо не се опита първо, лека, полека, нещо да говориш, да ги убедиш да е по-различно. Нека видим видеото, след това ще коментираме. Аз ви обявявам война. На нас? Да. Защо? Защото на мене в моето присъствие за клуба е пух и тем подобни неща. Тем пипелика, че направя пожар в къщата. Добре. На мен не ми харесва. Твое присъствие повече няма да се говори с това. Аз не искам да говоря за неща, които не ги разбирам, не искам, не са ми приятни. Аз съм жена и аз имам моите позиции и смятам, че това не е правилно. С риск да влезна в конфликт с вас, слизам. Това е. Ти си двулична? Аз съм ти оказал и... Къде виждаш, че съм двулична? Ти с мен разговор провел ли си? Провел съм, да. Кога си взел отявена позиция? Разбираш ли? Цялото това вербално насилие, начина по който това е ядрото на злото, този мъж, той е лош. Не ми казвай, че си сляп и че не го виждаш. Не съм съгласен. Щом не си съгласен, хората избират да застанат срещу агресията или да върват да, с нея. Аз избрах да застана срещу неуважението. Още път не ви прави, че да си криете по тургана, да идете на... Защото аз бях буден. А ти спеше? Я не спех. Аз станах и вие ме видяхте. То беше като игра. Не беше игра. Не беше игра. Всичко беше с цел над мощи. Ама ние не искахме да бъдем с вас, бе хора, разбирате. Ясно е. Не сте достойни. Ама ти си, как ти обясня, знаеш ли колко ми интересуваш ти? Интересно е как ти имаш злоба и агресия, на мен ми интересно къде е кладенето, къде я взимаш. Добре, си ще ти обясня. Една жена, която си направила толкова корекции, че си заприличава на мумия. На мумия, точно ти няма да ми говориш. Погледни се в огледалата, хората стоили в цялата къща, огледала, погледни се, приличаш на едно големо нищо. И точно ти да ми говориш. Сенцо, излагаш се. Точно ти да ми говориш. Ти е майчина.
Това си казваш. Не става въпрос за предизвикване. Значи става въпрос за тя злобата от него, разбираш ли, агресията. Ти си каква? Бивша му треса, разбираш? Ти ли ще ми кажеш каква си ти? Какво образование имаш ти? Какво имаш ти? Допчи се там статусите и не се обясняваш. Само човек, който... Това няма как ти да се даваш права. Не спря за пред камерите да се обясняваш. И това... Ами вън, като няма камери, какво ще правиш, бе? Човек, аз съм доказана личност. Това доказана личност си ти, бе. Ами като излезеш, ще разбереш. Това доказана личност си ти, бе. Ти, щом на масажистката си даваш 7000 заплат, ти сигурно адвокат си му даваш милиони, бе. Аз също искам да си изкажа мнението. Не мога да говорим за 100% натурален Биг Бара, след като личната й карта при 10 години, ако я видим, то ще е съвсем друг човек. Кое е натуралното? Не знам. Ти, ако излезеш на улицата и видиш хората как те гледат, аз съм това на улицата, повярвай. Да, там идвам и оттам влезам в Биг Брада. Ти имаш повече ботокс, колкото акъв главата, разбираш? Да живее ботокса тогава. Ти си една бивша мутреса на помпа на силикон. Какъв критерий си ти, бе? Кажи ми, защо ти смяташ, че имаш повече акъл от мен? Защото ако си сложа дипломите, е, тук ще са по-високи от тебе, разбираш ли? Дипломи се купуват и над път. Купуват? Абсолютно. От моя университет не можеш да си купиш диплома. От Харвард не можеш да си купиш диплома, разбираш? Да. Аз ти кажа, всичките когато твои дипломи... аз съм чел книги, ти си правил с***цио на мутри. Всичките разбираш твои дипломи може да си ги закачиш на шапката и така. Да си ги носиш всеки ден. Така. Неблагодарна силиконова, да не кажам това. Вече не мога да те гледам. Ма това е твой проблем, че ти не можеш да ме гледаш, Бакиро. Ето е вратата, ставаш и заминаваш, момче. Като не можеш и не издържаш, събираш си багажа и тръгваш. Ама аз съм в България останал. Будиста, кой е такова Швеция, бе? Ама това няма нищо общо, кой къде е останал. Аз бутам тук и се мъча да се остана в България. Вие сте дръбнави хора, които повторяте едно и също едно нещо, надявайки се то да стане истина и да премахнете конкуренцията с много пошли и примерни. Това конкуренция, бе. Да не се зле поставяме, защото тази игра, която играеш, ти е много долна и аз мога да играя, просто не искам. Аз съм над нещата. Фалш, мис фалш, айде продължай. Ще ми говори някакво тука. Е, знае само татуировки, цялото и тялото татуировки. Та жена ли? Какво е? Превестит ли? Един картоф не е обелила тука за 10 дена. Само маникюри, педикюри, такова. Що не фане да помогне? Вие това не го ли виждате? Дали нещо направи? Дали нещо? Е, по цял ден. Неки цветя, рози, кукичета, мизухари, трънчета на главите, пуциците, коли, маски. Е, добре, бе, това ли ти е работа тук? Що не помогна тук има още 5 жени? Аре, стига, бе, писа ми вече от псевдогерои, бе. Та е некъде за червените фенери там по Холандия, по Германия, на витрините да седи и да примамва мъжете с тия... С болен мозък. Като психопати, мъже, психопати. Чуките си като на патка. Това не е жена на место, бе. Това е жена... Жена е дневка, бе. Аз не си лягам с жени. Мене ме плаши пред нощта так, като там да ходя до туалетата, като я видя и почвам да съдувам кошмари. Чубак. Чубака, това. Не трябва просто внимание. Това ли шоят, където се завреши идва? Виж ли, ти не може избягаш от него. Аз не искам вече да я слушам, бе. Сига ми е пила от енергията. Енергиен вампир. Сега ще слова пак чесъна не искаш. Планеца от чесъна и това е. Никита, тя не е, тя друго краде. Тя души краде на хората. Това краде. С тях се храни. Признавам ви, че чак ми е неудобно да ги слушам. Не, ми това те си направи техни избор. Те ще си понесат са последствията от обществото. Защото коментарите за тях са тежки. Те това не си мислете, че ще го изживеят толкова лесно. Няма да им простят хората. Те не са им простят. Аз се радвам, че обществото ни, само да кажа нещо, аз се радвам, че обществото ни по този начин, на избирайки те за победител, възстана срещу насилието. Всъщност ти си прав по някакъв начин. Тони, те направиха победител с тези. Те просто, ако не беха точно в тази конфигурация влезнали, ако беха други хора, ако други неща се бяха случили, тя влезе като абсолютен аутсайдер в къщата. С визията, статусите и всичкото останало, аз в началото, като видях коментарите, мнението на хората, бяха доста тежки за приемане. Но в последствие, чрез хората, от които и помогнаха вътре да станат дадени ситуации, да направи тя избори, които ги направи правилни случая, тя спечели накрая и доказа, че... Да, дайте да коментираме видеото, защото то е много показателно това видео. Как една жена понася това да й казват? Ти си травестит, ти си мъж, ти си мутреса.
Как го преживява всичко това една жена, 100% жена? А може, как го преживява? Ти ще ми кажеш, ти ще кажеш, но аз искам Никита да чуя. Ти беше там, срещу теб заставят и хвърлят тези грозни приказки. Аз не ги приех. Просто не я приех обидата. Аз също съм изградила един защитен щит около мен и знам коя съм. Аз знаех, че всичко, което се говори против мен, наистина, и нямаш как да ме наранят.